Готов. Тук сме пак. Минаваме на съществената втора част, бих казал. Почваме, след като тесото е стасо, виждате, ето така, обемно. Минаваме на късането на и правенето на топки. Понеже ще плетем козунаците на 3 китила, правиме по 3 топки за един козунак. Горе-долу, всеки както обича, в зависимост от тавата, горе-долу по 250 грама една топка, което означава около 750 грама за козунак. Аз ги отделям на око, понеже горе-долу съм свикнал кое колко е. Така, топката като се откъсне, леко се заформя, да бъде гладка и така се поставя. Като се върват така едно подил друго. Това е същественият втори етап след замесването на тестото. Така. От това количество, което замесихме ние около 3 кг брашно, ще излезе около 7 козунака, даже може и 8, горе-долу по 700 грама, 750. При брашното това е интересното, че ако месиш 3 кг, горе-долу се удвоява обема, т.е. 3 по 2, 6 кг, 7 козунака по, или 8 по 700 грама стават 5-600. След като сме откъснали така топките, ги намазваме с солю, да не хваща кора, слагаме отново същото найлон и минаваме към другото парче, което са стафидите. И това плетенце, което не останало без стафиди, ще го разпределим лека по лека, по-малко вътре. Така. Хубаво е топчетата да си следват едно по друго, защото се отпускат по едно също време, а не да вземем първо това топче, после другото, защото няма да е технологично правилно. Така. До тук 6 козунака, почваме седмия. Седем козунака и едно козуначе, което ще направим от 2 топчици. Тоест това горе-долу 8. Същата работа, мажеме с соли отгоре тези, които ги направихме преди малко. Може да използвате с ръка или да имате чаша с четка и по-лесно. Така, връщаме се отново на първите тези, които вече са отпуснали. И вземем отново първата. Натискаме. Изкарваме въздуха. И тук сме забравили да си приготвиме захарта. Това си чиника, да е по-удобно за взимане. Като тия неща не са задължителни, както са фитилите може да се оплетат, а който иска, като нас допълнително слага вътре захар, лукум или стафиди, да бъде по-благо. И така се оформят
Защо го натискаш така? След като сложиш локума, Хубаво да влезе вътре локума да не излезе. да го спира.